Нови протести в защита на домашната ракия. Този път казанджиите блокираха улиците на Пловдив. Повече сега ще разберем от нашия репортер на място Благой Бекриев. Слушаме те, Благо. Добър ден. Добър ден! Над 50 собственици на казани за варене на ракия от Пловдивска област, Пазарджик, Съединение и Батак излязоха на протестно шествие в центъра на Пловдив. Те заявиха, че ще водят революция за ракията и поискаха новия закон, който ограничава производството им, да бъде отменен. Намират го за лобистки и съзряха, че той цели да унищожи малките в бранша за сметка на монополистите. Предупредиха, че ще се стигне и до съкращаване на работници, както и до увеличаване на цената на домашната ракия, тъй като до момента за всяко домакинство първите 30 литра домашна ракия се облагаха с двойно по-нисък акциз. Но ако ракиджийниците станат данъчни складове, това означава, че отстъпки няма и ще трябва да плащат по-високи цени. Производителите заявиха, че са готови и на национален протест. Но повече за мотивите им нека да видим сега. Сред протестиращите срещаме Андон Андонов. Собственик е на малка семейна ракиджийница в Куклен. За да отговаря на всички изисквания, е вложил 40 000 лева. Теглила и кредити. Единия казан трябва да го изхвърлям или да го махна, или да не работи. И трябва да ви кажа, че един казан струва между 10 и 12 000 лева. Да не говорим за постройката и за другите неща. Първо ще намалят приходите наполовина. И второ, ние трябва да търсим други алтернативни начини за работа и за оцеляване. Недоумява защо трябва да се регистрира като данъчен склад, след като и сега всеки литър ракия от казаните му се декларира в митническата агенция. Пред нас се попълват декларации, че тези джибри или грозито е собствено производство, след това му събираме акциз на човека и го внасяме в държавния бюджет. Или де-факто ние сме нещатни акцизни служители на държавата. Хората, които сега варят ракия, заявяват, че законовото ограничение няма да ги спре. Напротив, сивият сектор ще се увеличи и те самите ще произвеждат ракия незаконно вкъщи. Безопасна е домашната ракия. По-хубава е от купешката. Купешката е минте. Трябва да си варим ракия. Общо взето това е. Да има за поводи, за рождени, именини, празници, Коледа, Нова година. Ракиджиите се заканиха скоро да пренесат протеста си на жълтите павета в София. В следобедните часове собствениците на казани от Пазарджик с жива верига ще блокират главния път за Велинград. Благодаря ти, Благо, за това включване. Точно така по-късно през деня на протест излизат и казанджиите от Пазарджишкия регион. Те се заканват да блокират главния път към Велинград и към Септември. Очаква се това да стане след 3 часа този следобед. Ако ви предстои пътуване, предвидете повече време за минаване през този район.